През следващата седмица в пленарната зала ще се обсъжда делегиран акт на Европейската комисия, в който се посочва кои антибиотици да бъдат запазени само за хуманната медицина и съответно да бъдат изключени като медикаменти, прилагани в животновътството. Зелените и социал-демократите обявиха, че ще гласуват против, тъй като в подзаконовия акт не са включени 4 групи антибиотици, класифицирани от Световната здравна организация като резервни. Такива медикаменти се прилагат при лечението на хора, когато всички други антибиотици не дават резултат. Според зелените комисията е оставила прекалено много вратички за ползването на тези лекарства, най-вече в птицевътството и свиневътството. По думите на Мартин Хойслинг, един от аграрните експерти на зелените, тяхната цел е да се забрани само превантивното прилагане на медикаменти в животновътството. Той предлага тези антибиотици да продължат да се дават в случаите на единични заболели животни, но не и на цели групи, тъй като това създава резистентност. Тази резистентност остава в месото и чрез него достига до хората.